Емоциите са многу силни и ми е доста мачно, особено на крај второто полувреме, на моменти даже нямах сила да тичам, просто бях цепен и си мислех, че това наистина ми е последния матч. И периодът ми беше уникален. Благодарен съм на всеки един фен, на всеки един човек, който беше част от този екип, за всичко и дори за лошите моменти. Те бяха също нужни и аз съм просто щастлив и ще запомна тази година и половина само с добро и може би това беше най-хубавия ми период като футболист и като цяло като човек. Кой беше матчът, който ще ти остане за винаги в съзнанието? Много от мачове, че ми останат за винаги в съзнанието, но може би любимия матч ми беше втория полуфинал с Лудогорец и финал за купата с ЦСКА. Диспорт. Имаш ли някаква яснота, къде ще продължиш кариерата си? Все още нямам яснота. Ще видя какви опции има и кои отбори имат най-голямо желание да ме вземат и да продължа развитието си там. В момента се надявам да се представя много добре с националния отбор и след това ще премисля внимателно кой ще е следващия ми отбор. Нова телевизия. Да, разбира се, че се бих завърнал в отбора. Надявам се да е след дълга и успешна кариера. И ако хората тук, когато да е това време, ме искат, винаги съм готов да се върна в Левски, защото отбор ще остане в сърцето ми завинаги. Бенете? В този момент категорично необратим ли е процесът, който тръгваме в Левски към този момент? Да, необратим. Мен ми изтича найема и за да остана ще трябва евентуално да се подписва нов договор и на този етап не мисля, че има шанс да остана. Други въпроси, колеги, Диспорт. Спомена за националния отбор, очакваме тежки мачове, особено с Сърбия. Какво очакваш от този отбор, за да ти е тежкото начало на квалификацията? Ще са тежки и двата мача. Аз очаквам да започнем да печелим, защото е време и е много важно тези два мача да ги спечелим и двата. И сме длъжни да се представим много по-добре от миналите мачове.